Здравейте, днеска сме в Болткрафт. Не само днеска, аз по принцип тук се играя. Тук някой ми писа или просто ми спами. Това е спална, както виждате. Тук този часовник е пребан, трябва да е обратно. Това е Warpwood. Това какво е, всъщност не знам. Това тук е шопа. Че е шоп и шоп. Ето даже има някаква маска тук. Варп. Това са всички варпове. Джан. Това е варп евент. Сега ще отидем на варп служби. Това е близкото. Всъщност е много хубаво, но данното е, че няма таван и хаковете могат да излизат. Сървърът не е само на PvP арена. Има също и Warp Free. Тук Free китове и Free Diamond Mage. Това е всичко е Free. Тук се селка дърво. Тук някой такова. И майче сега има лак всъщност. Сега няма ларпове, така че стана малко лошо. Галното е, че админите не са направили Build World. Иначе сървърът е хубав. Може, за жалост, сървъра не заслужава толкова с малко хора. И аз правя този клип с цел да популяризирам сървъра и да влизат повече. Аз мисля, че ще ви хареса. Сега ще отидем на спална. И ще напиша и пито долу в описанието на сървъра. И да влезте. Ще ви хареса много. Няма да съжалявате. И админите са много добри и ще ви помагат. Сега отиваме на Warp. Има някакъв лак всъщност. Warp. Това са Warповете всички. Отиваме на Warp Jump. Това ли е Warp Jump? Те от тук могат да излизнат. Няма нищо, нали все пак да се кефят. Това е джампа, ето тук е финиша. И има минигеймс. Това са всички минигеймс и мисля, че всичко ще ви хареса. Има съгавот и лист, всички игри, каквито и да са. Това е майче боулинг или не знам всъщност. Сега отиваме на Warp. И отиваме на Warp Splef. Както виждате какво пиша, но има отиваме на Warp Splef. Всъщност за пръв път виждам такова нещо, но няма нищо. Супер е. Много добре измислено и направено, но супер е. И аз мисля, че ще ви хареса сървъра и ще качвам още клипове и пито ще е долу в описанието на сървъра. 100 на 100 ще ви хареса. Чао!